Вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. Надзиратели и съдебни охранители се събраха на символичен протест пред Варненския затвор. 366 са пострадалите от трафик на хора в цялата страна за първите 6 месеца на годината. Днес отбелязваме Деня на християнското семейство или Въведение Богородично. Надзиратели и съдебни охранители се събраха на символичен протест пред Варненския затвор. Те настояват за по-високи заплати, по-добри условия на труд и назначаване на още служители. По-високи заплати, по-добри условия на труд и увеличаване на щата поискаха на символичен протест надзиратели от Варненския затвор, следствения арест и съдебната охрана във Варна. Служителите настояват заплатите им да се увеличат с 20% и да се изравнят средствата за условията на труд в МВР с тези на служителите в затворите. Според заместник-председателя на управителния съвет на Синдикалната федерация на служителите на МВР Красимир Костов, исканията им са поставени преди 6 месеца, към момента преговорите дори не са започнали. Второто от исканията ни е спешни промени в закона за МВР и третото ни искане е подготовка и внасяне на изцяло нов закон за МВР, който в рамките на една година да бъде гласуван от Народното събрание. Какво предлагате в този нов закон? Този нов закон е изцяло нова стратегия за една реформа в системата на Министерството, която реформа да бъде устойчива и да отговаря на изискванията на гражданите. Към протеста се присъединиха и служители от Шуменския арест. Просто искам да живеем нормално и за тези условия, които ние работим, да получаваме достойно заплащане. Все пак, ние работим с престъпници. Председателят на местната организация на Синдиката на служителите в затворите в България Николай Тонев пък уточни, че във Варна колегите му са около 80 души, а средното им възнаграждение е около 800 лева. По думите му, желаящи да работят като надзиратели почти няма и даде пример, че един новоназначен в сектора получава приблизително толкова, колкото е месечното възнаграждение за работа на един затворник. Протестиращите се заканиха, че ако исканията им не бъдат изпълнени, от 5 януари до година синдиката ще инициира ежедневни протести. Българските служители от МВР и затворите са получили подкрепата и на Европейския полицейски съюз, който до година ще провежда събитията си в България. Областният управител на Варненска област Стоян Пасев организира среща с представители на Министерството на околната среда и водите, Регионалната инспекция по околната среда и водите, Регионалната здравна инспекция на компанията Соди Девня и жители на село Чернево. Причина за срещата е изграденото депо за химически отпадъци, което според хората е опасно за здравето им. Представителите на институциите опровергаха информацията и обясниха, че опасните отпадъци ще се събират на отделно място в затворени съдове и няма да се смесват с отпадъците в депото. Инвеститорът Спирос Номикус обясни, че компанията има 154 годишна история и няма да си позволи да опетни името й. По думите му, депото е високотехнологично и отговаря на всички екологични и здравни изисквания. През август в село Чернево беше проведен референдум с искане за закриване на сметището, но резултатите от него бяха атакувани в съда от областния управител с мотива, че при евентуално решение за закриването му, държавата ще понесе финансови загуби, тъй като със сигурност ще бъде съдено от дружеството. Срещата в областна администрация продължава и в момента. Репортаж очаквайте в емисиите ни утре. Жертвите на трафик на хора с цел сексуална експлоатация са предимно жени с нисък образователен ценз. Това стана ясно на разширено заседание на местната комисия за борба с трафика на хора във Варна. Много често набирането на жертви става от институции и дори от кризисни центрове. За първите 6 месеца на годината в страната са регистрирани 366 пострадали от трафик на хора. От тях повечето са жени, близо 320, като непълнолетните момичета са 22. Най-често става въпрос за сексуална и трудова експлоатация. Това стана ясно на разширено заседание на местната комисия за борба с трафика на хора. Жертви на трафик са станали 73 бременни жени за продажба на бебето. Ние във Варна забелязваме в последните години все по-засилена тенденция във връзка с трафикирането на лица с сериозни психически проблеми, с умствена изостаналост, с
с физически недостатъци. Това е, предполагам, повечето от вас разбирате по причина, че това ги прави след това негодни свидетели, но тези пък същите хора имат нужда от много сериозна, дългосрочна медицинска подкрепа. Засилва се трафикът на хора от България към Швейцария и Норвегия. Крайна дестинация за експлоатация на наши сънародници често са и Гърция, Италия, Австрия, Белгия и Швеция. Има случаи, в които българи са експлоатирали чужденци. Набиране в съответната страна, обикновено родната страна на жертвата, с обещания много често за брак, за съвместен живот. След това привеждането и в България и експлоатирането. Имали сме случаи на граждани на Полша, Унгария, Чехия. Много често набирането на жертви става от институции и кризисни центрове. България е основно източник на жертви на трафик на хора и в по-малка степен транзитен пункт и крайна дестинация. 150 професионалисти от Варна са преминали обучение за идентификация и насочване на жертви на трафик на хора, стана ясно още на комисията. Убийството на самотно живеещия пенсионер по болест Нетко Велико във варненското село Войводино е било извършено заради тава и менче, които после са били захвърлени. От къщата на 59-годишната жертва не липсва нищо друго, освен домакинските съдове. Това стана ясно днес при гледане на мерките за неотклонение на обвинените за жестокото престъпление Ивелин Маринов и Ангел Петров от Вълчи дол. Варненският окръжен съд наложи на двамата мъже, които са от ромски происход, най-тежките мерки за неотклонение – задържане под стража. Варненската полиция започва масови проверки за изправността на автомобилите. Те са част от третия етап на акция «Зима», който ще протече под мотото «Безопасно шофиране през зимата». Третият етап по традиционната акция «Зима» започва на 21 ноември и ще продължи до края на месеца. Той ще протече под мотото «Безопасно шофиране през зимата». Дейностите на пътните полицаи ще бъдат насочени към контрол на техническата изправност на автомобилите и на осветителните им системи, както и на поведението на водачите. Както в рамките на предходните два етапа, така и по време на този ще бъде отбелязан тематичен ден без жертви. 22 ноември е обявен за ден без водачи и пътници на моторни превозни средства, жертви на пътя. Според данните на пътна полиция, от началото на ноември на територията на областта са станали близо 150 пътно-транспортни произшествия, от които 33 са катастрофите с пострадали, 41 ранени. За периода няма загинали жители на Варненска област. За същия период на миналата година броят на тежките катастрофи 43,2 са загинали, а 55 са били ранени. Пътна полиция се обръща към всички участници в движението по пътищата с апел да бъдат внимателни и отговорни към себе си и към останалите на пътя. Областната дирекция на МВР Варна издирва Микаела Петрова Джабарска. Тя е на 15 години, висока е около 150 см, с слабо телосложение. Очите й са кафяви, а косата й е дълга, тъмно кестенява, често прибрана в кок. Момичето е в неизвестност от 9 ноември, когато е напуснала дома си в Девня. Била е облечена с черно, шушляково яке и черни бутуши. За последно Микаела е видяна в район Владислав Варненчик във Варна, близо до блок 402. Гражданите, които имат информация за местонахождението на Микаела Джабарска, да позвонят на телефон 112 или да подадат сигнал в най-близкото поделение на МВР. Към останалите новини от днес, до 5 януари до година продължава набирането на проектни предложения по фонд култура към община Варна. Това решиха съветниците от ресорната комисия към общинския съвет. С предимство ще са предложенията, които ще се реализират извън централните части на Варна, събитията на открито, както и уличното изкуство. На 4 декември започва набирането на проектни предложения по фонд култура към община Варна и ще продължи до 5 януари до година. Това одобриха на заседание членовете на постоянната комисия по култура към общинския съвет. Общинският фонд ще финансира проекти по 4 направления – фестивали и конкурси, творчески проекти, национално и международно сътрудничество и публики. Преимущество ще имат проектите, предвидени да се осъществяват през месеците март, април, май, октомври и ноември. С предимство ще са предложенията, които ще се реализират извън централните части на Варна,
събитията на открито, както и уличното изкуство. Една от задачите на Фонд Култура през 2018 година ще бъде да подпомогне изпълнението на културната програма на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Съветниците от комисията одобриха и състава на външните експерти към Фонд Култура. Това са Симеон Лютаков, Кремена Цънкова, Русица Тодорова, архитект Владимир Попов, Димитър Дермански и Страцимир Павлов. В точка разни беше повдигнат въпросът за липсата на надписи на кирилица на някои магазини, фирми и ресторанти в града. Някои от съветниците изразиха недоволство и от това, че едва два обекта от Варненска област са част от 100 национални туристически обекта – Регионалният исторически музей и Музеят на музейките в Девня. За сравнение беше посочено, че от Пловдивска област те са 16. За 6 години процентът на децата у нас, които живеят в риск от бедност, е намалял значително. Това сочат данни на Евростат. През 2010 година те са били над 635 000. През миналата година са били под 550 000. Близо 550 000 българчета на възраст под 18 години са живяли в риск от бедност и социално изключване. Миналата година показват данни от анализ на Евростат. Това означава, че около 45% от децата у нас на възраст до 17 години са били изложени на риск от бедност през миналата година, при среден показател за Европейския съюз 26%. За около 6 години обаче процентът на децата у нас в тази възрастова категория и по този показател е намалял значително. През 2010 година те са били 635 000. Анализът регистрира децата, които живеят в домакинства с най-малко едно от следните три условия – изложени са в риск от бедност, живеят в силни материални лишения или в домакинства с много ниска интензивност на работа. По тези три показателя страната ни е на предпоследно място в Европейския съюз. В дъното на тази класация е Румъния. При съседите ни този показател е следният. Сърбия 40% или около 500 000 деца в риск от бедност. В Гърция 37% или около 700 000 деца и в Турция около 15 милиона деца или повече от 50%. Новините от света. Нормализирането на отношенията между Русия и Европейския съюз отговаря на общите интереси, заяви руският президент Владимир Путин след среща в Сочи днес с чешкия си колега Милош Земан. Чешкият президент призова Русия и западните страни да се откажат от взаимните санкции. Путин от своя страна запозна Земан с позицията на Русия за уреждането на кризата в Украина, а също и с резултатите от срещата си с сирийския президент Башар ал-Асад вчера. Още от света вижте в следващата хроника. Нови парламентарни избори в Германия ще са по-добър път от правителство на малцинството, оглавявано от Ангела Меркел. Това заяви самата тя в деня, в който стана ясно, че страната е попаднала в политическа безизходица. Представителите на свободните демократи напуснаха преговорите, като посочените причини са непреодолимите различия между преговарящите страни по определени теми. Сред тях са миграционният поток към Германия и екологичните регулации. Така за Меркел, която е канцлер от 2005 година насам, остана варианта да оглави правителство на малцинството, подкрепено само от зелените, тя обаче изрази скептицизъм към такъв развой. Започва процедура по импичмент на президента на Зимбабве Робърт Мугабе. Тя може да отнеме и месеци. Управляващите са решени да отстранят президента. Въпреки ултиматума и спекулациите, оставка от държавния глава не е била подадена. Припомняме, миналата седмица военните му наложиха домашен арест, след като уволни вице-президент Мнангагуа с намерение да повери поста на съпругата си Грейс. Според източник, лидерът на страната е успял да се осигури имунитет от съдебно преследване, включително и за съпругата си. Армията на Съединените американски щати е започнала да бомбардира насажденията с опиумен мак и обектите за преработката му в Афганистан като част от новата стратегия на страната за разрушаване на източника на средства за талибаните. Нанесохме удари в северната провинция Хелманд, за да ударим талибаните там, където ще ги заболи най-силно по наркофинансирането им, заяви генерал Джон Никълсън, командир на водената от НАТО операция Решителна подкрепа в страната. Чрез изтребители F-22 и бомбардировачи B-52 армията спусна бомби по лаборатории, където талибаните преработват мака в хероин, както и големи складове, където те пазят своята крайна продукция, където крият парите си и където се намира командването им, добави Никълсън.
Отново у нас програма в подкрепа на семейството под мотото «Семейството е свято» се провежда за четвърта поредна година в Духовно-просветния център Свети Архангел Михаил с благословението на Варненски и Великопреславски митрополит Йоан и подкрепата на община Варна. Тя е посветена на днешния празник Въведение Богородично, ден на християнското семейство и християнската младеж. По повод днешния празник Въведение Богородично, ден на християнското семейство и християнската младеж, за четвърта поредна година Духовно-просветен център Свети Архангел Михаил във Варна организира програма в подкрепа на семейството, която преминава под мотото «Семейството е свято». Целта е да се насочи вниманието на хората днес и особено на младите към семейството като основна ценност в живота. А дали тази ценност се губи в условията на съвременното общество? Ще ми се да кажа, че не се губи, или ако се губи, се губи само при някои хора. Но иначе като ценност е толкова скъпо, че едва ли може да се изгуби. Други въпроса – дали бива пренебрегнат тази ценност. Основното, което трябва да има в едно семейство, е вярата, смята Борислав Аврамов, отговарящ за мисионерската дейност и работа с младеща във Варненската и Великопреславска митрополия. Все по-често браковете завършват с развод, показва статистиката. Това разпадане на брака се улеснява от това, че преди брака имало също много връзки, които са разпаднали и с лекота са разпаднали и дори след това към брака се подхожда с мисълта, че ми ако не стане голямо чудо, а пък може би по-добре и да не се женим, защото пък може и да се разделим както с предната или с предния. А можем ли да определим хората, които съжителстват без брак като християнско семейство? Ние даже не знаем как да го наречем това. Опитваме се, стараем се по някакъв начин и стига до странни неща. Бащата на моите деца, който е мой приятел, трудно мога да го нарека съпруг, защото нямаме брак помежду си. А всъщност живеем на семейни начала. И тези начала всъщност, може ли категорично да кажем това е семейство или са само някакви начала? И защо тези начала се случват не по този начин, по който ни казахме преди малко, а по един такъв странен начин, от общия хладилник и от общия покрив, неизвестно защо, без преди това да са извървели стъпките на отговорност един към друг и да изградят едно брачно отношение, защото брака това е съюз, в който двамата съзнателно влизат, за да стане от двамата, които са различни по пол, по култура понякога, по вяра дори, да се получи едно цяло. Свещено иконом Василий Шаган и Борислав Аврамов се обединиха около мнението, че до някъде слабото познание на християнските принципи и ценности от младите днес се дължи на липсата на религиозно обучение в училищата, но основна роля в това възпитание имат родителите и семейството. Поради тази причина в Духовно-просветния център Свети Архангел Михаил провеждат програмата в подкрепа на семейството, включваща представяне на книги, проповеди и беседи с млади хора и техните родители. По повод днешния празник попитахме варненци има ли християнски ценности днес и какво е мястото им в съвременния живот. Повечето смятат, че ги има, а младите хора са тези, които трябва да бъдат носители и продължители на християнските ценности и добродетели. Вижте още от отговорите. Има ги, определено ги има, ако ги няма, ще свърши света много зле. Има ги и се опитвам наистина. Християнско е семейството ни, опитвам се. Добротата, човечността да има в семейството, съответно децата да на това да се научат, това да видят и това да възпроизведат в техния живот. Аз се опитвам да възпитам детето си с любов, да няма омраза и да не знае какво е омраза. Имам двама сина, един е в Германия, другия тук в Варна. Старая се, защото нищо лошо в християнските ценности. Те възпитават добро. За мен ценностите ги има, но дали ние ги спазваме, дали се съобразяваме с тях, дали има нещо, което ни кара отвътре да ги спазваме, мисля, че все още не сме достигнали до това ниво. Днеска е деня на християнското семейство, т.е. Въведение Богородично и би трябвало да се празнува във всяко едно християнско семейство, но все още не се празнува. А как трябва да се възпитават християнските ценности? Още от много ранна детска възраст, в семейството, в училището, в средата, в която се движат децата и израстват. Това е основното. Но ние сме далече още от това, което трябва да бъдем. И
накрая малки художници от Варна подредиха над 100 картини в изложба. Тя е подредена в отдел изкуство на регионалната библиотека Пенчо Славейков. Около 120 рисунки на художници от 5 до 12 години са подредени в годишната изложба на Варненска школа за рисуване. Домакин на експозицията е отдел изкуство на регионална библиотека Пенчо Славейков. На 1 декември ще бъде открита самостоятелна експозиция на двама от малките автори – Катрин и Александър Алан. В годишната изложба участват около 40 малки художници. И тук в изложбата какво си нарисувал? Има мой автопортрет, има картина с две мои, едни от любимите им породи кучета и със слонове има рисунка, видеоигри и подобни. Повечето от тях са вълшебства и са поне 5-6. Нещо по-конкретно, какво има нарисувано на тях, какви са тези вълшебства, ще ни разкриеш ли? Да. Те са понякога същества фантастични, нереални, а по-малко от тях са като обикновеното. Едната е самолет, другата е аквариум, това не, беше океан, другата строеж. А помагате ли си двете като рисувате? Ами да, имаме много общи рисунки. Да, много, много често рисуваме заедно. А тук в изложбата общи ли са ви рисунките или отделности? Не, отделни са. Какво има на тях? Ами повечето са пейзажи. Какво си нарисувала на тях? Една момиченце и къща и блок. Една за другата има семейство. Често децата от школата участват в различни конкурси. Изпращали са рисунки в Япония, Тайланд, Англия, Индия, Македония. Когато темата имаме конкурс, темата е зададена от конкурса. И те работят вече по конкурса. Когато работят сами без конкурс, могат да работят на теми по желания, могат да работят приказни герои, свои любими произведения. Ваня Шиячка е художник-педагог и работи с деца вече 8 години. Тя е част от авторския колектив на нов учебник по изобразително изкуство за първи клас, който тази година вече е влязъл в класните стаи. В него тя е използвала картини на деца и снимки от процеса на работата си с тях. Децата с интерес приеха работата ни, започнахме да работим. В учебника са включени много техники. Интересни неща. Виждам вече, понеже работят по него, виждам как с интерес ми показват и обясняват и научават. Изложбата в отдел изкуство може да се разгледа до края на ноември. В утро в нашия град на 22 ноември очаквайте. Надзирателите от затвора във Варна протестират. Повече за условията на труд в поправителната институция и исканията на пазителите на реда ще научим след 8 часа от Николай Тонев, член на управителния съвет към синдиката на служителите в затворите в България и председател на организацията във Варна. Кои са проблемите и предизвикателствата пред юристите днес? Ще разберем навръх деня на българската адвокатура от Живко Калев, заместник-председател на адвокатска колегия Варна. В минутите за култура ще видите срещата на Кирил Аспарухов с диригента Катя Бончева, ръководител на хор Аспаруховски бриз при Народно читалище Просвета 1927 Варна. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052-303-306 с вътрешни 121-117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. В 20 часа започват спортните новини. Хубава вечер от мен!